Добро утро, първия ни панаир. Цък-цък. Образувам се за първия панаир с колите, загряваме камионите, вълнувам се и много ме е страх, защото не знам какво ще се случи. На първия панаир съм спрял се вълнувам и сега ще ви покажа двата стенда, които са наши. Това са нашите щандове. Аз работя на този. Този е за лимонада, този е за бургери и за хот-дог. Тук има мини донат. Това е улицата. Това е улицата, която ще бъде по-късно пълна с хора. Има най-различни неща. Има Juicy Box. Нямам с идея какво е това. Някаква игра е по-скоро. Има Chicken Divine, готвят пилета. Тук хората се подготвят. Много е интересно. Много е интересно. Тук има детски кът. Има влакче там. Много е красиво. Я погледнете тая яка кола. Американска. Много е яко. Много е яко. Вижте за какво става въпрос. Форд. Брутален Форд. Репортери. Хора, които бягат маратон. Някакъв, ето го детския кът. Тук се чувствам между другото като в Германия. Много е яко. Сградата също е много красива. Corn Dogs има тук. Ние също продаваме Corn Dogs. Corn Dogs е наденичка на клечка с брашно. Опържена. Много е интересно. Американско. Много е яко. Много е яко. Са някакви апартаменти, които се дават под наем. Между другото, града, в който сме, се казва Свети Пауло. И панаира, който е тази улица. Пълна са щандове, по-късно ще има концерти, ще има хора, много хора. Много е красиво, много е яко. Наистина енергията е мега брутална. Всеки си
продават техните неща. Детенцето къде? Забележете, хората бягат с децата си. Това е забележително. Общо взето това е първия панаир. По-късно ще работя, сигурно няма да мога да снимам. Но в момента съм в почивка и мога да си позволя малко да поснимам. О, колите! Искам да забележите класическите коли. Тук е затворена улицата. Ще за какво става въпрос? Красота. Оле, уникални американски банги. Красота. Красота. О, тя се продава. Я видим. Ау, за $37,000. Уникално. Тази ми е любима. Много е яко. Много е яко. Пончияк е това. Пончияк, да. Ето е улицата, има още малко до края. Аз между другото мислех, че ще има повече щандове. Часът е около 8. Дали защото е рано? Ние тръгнахме в 4:30 сутринта, между другото. Времето мина супер бързо. Окей. Това е улицата. Нататък има още неща, които няма да бъдат толкова интересни според мен. Ако имам възможност, то все пак ще мога да снимам. Ако не, това ще бъде от мен в този влог. Много е яко, много ми харесва. Енергията е много яка, която усещам, защото въздухът е адски чист. Хората са супер позитивни. Много е яко. Това е другата част от улицата. Тук и къщите. Даже се продава. Общо взето това е панаира, една улица пълна с щандове. Първия панаир ще бъде такъв по-обикновен, но пак е красиво.
харесат къщите. Ето е улицата. Ние сме там. Ето ни го щанда. Cheese curds. Цялата улица ги чува. How do you like it so far? Huh? How do you like it so far? Yeah, I like it. It's love it. It's all, yeah. Връщам се към щанда. Отивам да го работя. Надявам се да ви харесало. И ако имам възможност, по-късно пак ще снимам. Ако не, това беше от мене в този влог. Абонирайте се, ако искате да видите още панаири, още яки преживявания на един русенец в Америка, който работи по панаири. 20 локации са, 20 места. Ще се пробвам максимално да снимам. Чао от мене за сега. You must send it to me, man. You make a video, send it, but we cannot stand. All of us can stand with the phones now. Send. You wanna make $5? What was it? Jesus. Hey. Come on, guys, we can do better. Well, Almost like this. it's hot. Little like they gather like in the morning and they say, how should we do it? How should we do it? I'm bold, but I'm flying.
coming. Oh no, man. Thank you. Надявам се да ви е харесало това, което видяхте в клипа. Очаквайте още яки такива моменти. Абонирайте се. Поздрави от Америка. И най-важното, бъдете живи и здрави. Всичко се постига с много труд и с много хъсъл. И най-важното да сме живи и здрави. Чао и до нови срещи. До следващия път.